Огромни дупки, някои достигащи широчина и дълбочина половин метър, посрещат преминаващите през село Михайлово автомобили. На места асфалтът липсва, а само разпилените щупени парчета от авточасти подсказват какво може да се случи, ако водачът не внимава за миг. Това е само малка част от щупените части, които са оставили автомобилите в дълбоките дупки тук. Проблемът с дупките не е от година или две. За това време, 40 години назад, може ли да се направи колко пъти е правено по някакви документи? Това е пътя, по който преминават ежедневно тировете от и за Видин. Ежедневно и по трасето лакатуши и автобусът превозващ децата за училище. Заради състоянието на пътя линейките се бавят, а през зимата дори автобус не минава. Ние цяла зима тук северозападнала България не сме имали никакъв автобус, защото не може да мине завоя на Малорът и тук по край чешмата в Бързина. От агенция Пътна инфраструктура обещаха, че ще инвестират 214 000 лева за изкърпване на пътната мрежа в община Хайредин. Според кмета Тодор Тодоров, тези средства са крайно недостатъчни. Като ние имаме 40 км третокласна пътна мрежа на територията на община Хайредин, която е две трети в абсолютно същото състояние. 214 000 лева, мисля, че биха стигнали едва за този участък от 100 метра. Въпреки обещанията, хората са готови да продължат с протестите, ако в най-кратки срокове не започне ремонт на пътя. Над 330 човека са се включили в подписка, която до дни предстои да бъде внесена при областния управител на Враца и в агенция Пътна инфраструктура.